тази вечер от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Лили Маринкова. Генерал-майор Валерий Григоров. За ремонта на оградата на границата. Достигна ли служебният министър на вътрешните работи границите на възможното? Писателят Калин Тодоров. Борисов без присъствие на духа, но се надява на още власт. Николай Стайков от Антикорупционния фонд. За най-интересните разкрития на поредния епизод от 8-те джуджета.